защо ви пиете шкембенци с ракийка? Аз какво пия? Не имате ли мотивация някаква специална или религиозна причина? Що? По религиозна причина. Що религиозна? Вярвате ли от нещо изобщо? Шкембето с ракийка. Шкембето с ракийка. Абсолютно правилен отговор. Най-правилният отговор за един. Не, просто не съм ял цял ден нищо и... Каже, не само тук, той взеди едно шкембе. И още е на ракийка. И сега още е на ракийка и още едно шкембе. Той сега кажа рекурсивен цикъл, моето момче. Не знам къде се казва, но ми хареса. Хип-хопа ми е много по-добър от хип-хопа ти. Хип-хопа ти.